Но не се срамувам, защото зная в кого съм повярвал и съм уверен, че Той е силен да опази до оня ден онова, което съм му поверил. 2 Тимотей, 1 глава, 12 стих. Скъпоценни братя и сестри, Бог не говори, че ще опази до оня ден. Кой е оня ден? Оня ден е съдния ден, в който всички човеци, живяли някога на тази земя, ще застанат пред престола на Бог, пред белия престол на Бог, пред когото всеки човек ще трябва да дава сметка, да отговаря за всичките си дела, които някога е правил на тази земя. Този ден, скъпоценни братя и сестри, е един от най-важните дни в историята на човечеството. Един от най-важните дни на Вселената, защото там ще се решават съдбите на всичките хора, които някога са живяли на планетата Земя. И апостол Павел ни казва, че той е уверен, че Бог е силен да опази до оня ден, до съдния ден, в спасение душите, за които ние се молим, и нашата душа да устои до край в Божия път, за да бъде спасена. Затова, че аз съм уверен, братко и сестро, че Бог наистина е силен да спаси онова в оня съдния ден, което ти си му поверил. Например, едно от нещата, които ние поверяваме на Бог, са нашите деца, както нашите плътски деца, нашите деца по плът, така и нашите духовни деца. Искам тази сутрин, в днескашния ден, да те насърча, да не се отказваш да се бориш за тези твои деца, било по плът или духовни деца, които си родил в твоето ходатайстване, в твоята молитва, ако са далеко сега от Бога, да продължиш да ходатайстваш и да се молиш за всяко едно от тях, защото Бог е обещал, че ще ги опази. И Божието желание е да ги опази, скъпи братко и сестро, много повече, отколкото ти искаш. Това ти го казвам от личен опит. Аз знам, че Бог обича много повече и много повече ревнува за тези, които са отпаднали от вярата, отколкото самите ние. Защото Бог е любов, братко и сестро, и в Него няма нищо друго, което да не е чиста любов. Защото Бог толкова много възлюби света, че даде своят единороден син, да не погине никой, който вярва в Него, но да има вечен живот. Йоанна 3 глава, 16 стих. Затова, че Бог ти казва днес чрез мен, децата, които имаш, било деца, които ти си родил чрез плътта си, било деца, които ти си родил чрез молитвата си, Бог ще ги върне, защото Бог е силен да ги опази от Сатана. Бог е силен да докосне сърцата им, да ги доведе отново в бащиния си дом, в своето присъствие, в своя свят път, така че не се обезсърчавай. Даже и да не виждаш резултати, искам да ти кажа, че Бог работи. И бързо искам да ти дам едно свидетелство, което и друг път съм го казвал, но за хората, които не го знаят. Една майка, която толкова дълго се е молила за своя син, който е бил изпаднал в алкохолизъм, в дрога и не е виждала резултати и е взела решение да спре да се моли. И когато е взела това решение, Бог я показал в съновидение, че нейният син до този момент е жив, благодарение на нейните молитви. И това, което Бог е казал, ако ти спреш да се молиш за него, дяволът ще успее да го убие. Той е жив благодарение на това, че ти се молиш. И Бог е казал, продължавай да се молиш за него до пълна победа. Така и аз днес ти казвам, продължавай да се молиш за тези твои деца до пълна победа. Бог ти е обещал, че Той е достатъчно силен да ги опази до ония ден, в който един ден ще застанем всички пред Божието съдилище, за да отговаряме за всичките си дела. И аз вярвам, че в ония ден онези личности, онези деца, онези хора, които сме ги предали
В Божиите ръце на защита Бог е силен да ги заведе в оня ден, в бели мантии, без петно, без бръчка, истински спасени, покаяни хора за през вечността. Затова, че насърчавам те, продължавай да воюваш за изгубените, защото Бог е силен да ги опази до оня ден, да бъдат благословени, да влязат в Божията почивка, в Божието присъствие и в Божията слава. Така че продължавай в името на Исус от Назарет. Повече струва живо куче, не казва Божието слово, скъпоценни братя и сестри, отколкото мъртъв лъв. Бори се, защото човек, докато е жив, за него има надежда. Амин и амин, скъпоценни братя и сестри.